Добър ден и с прогнозата за времето. След обед над цялата страна ще има разкъсана и променлива облачност, само на места в планинските райони за кратко ще превали. Максималните температури ще бъдат от 22 до 27 градуса, по брега на морето малко по-ниски, около 20-22 градуса. Над планините през по-голямата част на деня ще бъде предимно облачно, побилата и мъгливо. Възможно е слабо да превали, но се очакват съществени количества валеж. Ще духа умерен до силен северен вятър. Максималната температура на връх Мусала ще бъде 3 градуса, на Ботев 5, а на Черни връх 6. Над Черноморието ще има разкъсана облачност, като в следобедните часове се очакват временни увеличения на облаците. Ще духа умерен северен вятър. Температурата на въздуха ще бъде около 20-22 градуса, а тази на морската вода около 13-16. Вълнението на морето ще бъде слабо. Поглед към времето в Европа. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа облачността е разкъсана. По-плътни са облаците над британските острови в Франция, Швейцария и Чехия, където превалява дъжд. Валежната зона от Балканите се изнася на северо-исток и валежи с грамотевици се очакват в Украина и западните части на Русия, а над нашия полуостров облачността ще се разкъсва и намалява. Предимно слънчево ще бъде времето по Средиземноморието. Максималните температури на континента ще варират от 10-15 градуса в северните райони до 25-29 градуса в южните. Обратно у нас, за да видим какво време ни очаква през следващите няколко дни. Утре над Източна България ще има повече слънчеви часове, а над Западна и Централна облачността ще е променлива и около и следобед ще превали и прегърми. В неделя преди обед ще бъде предимно слънчево. Следобед по-значителна облачност с краткотраен дъжд се очаква над крайните западни райони. В началото на следващата седмица от север ще прониква по-хладен въздух. В понеделник ще превалява главно в северните райони, а във вторник валежите ще обхванат по-голямата част от страната. Утре в Москва температурата ще варира от 5 градуса в сутрешните часове до 17 градуса в следобедните. Ще има разкъсани облаци, а пряко по ТВ7 от 9:30 може да гледате парада от Червения площад. С тази снимка завършваме прогнозата. Очакваме и вашите снимки на нашия сайт tv7.bg. Хубав следобед с нашата програма!